Създателят на Demon Slayer Коюхаро Готоге е забулен в мистерия, обаче има известна информация, която всеки един фен би искал да знае. Готоге е много уединен човек и не се знае много за него извън работите му, а единственото изображение, с което се е представил, е добре познатият на феновете крокодил с очила, който той използва за своя аватар. Предвид невероятната популярност, която набра Demon Slayer, самият факт, че Готоге все още е запазил своята анонимност, е още по-впечатляващ. И въпреки това, Готоге е давал няколко интервюта, които разкриват дребни детайли за него. И докато Готоге не казва много за личния си живот, успехът на творбата му говори достатъчно за неговите постижения и качества. Нека започнем от това, че Коюхаро Готоге е първият мангака, посочен като един от 100 най-влиятелни личности в списанието Time. След рекордната първа седмица в японския бокс офис, Time отпразнуваха огромния отзвук от франчайза на Demon Slayer през 2021 година. От тогава Demon Slayer става още по-популярно, а франчайзът не показва никакви признаци да спира, след като аниме адаптацията продължава да изкарва нови сезони, а с наближаването на кулминацията на историята, отзвукът от творбата на Готоге предвещава да е още по-голям. Според автора, едно от основните вдъхновения за главния герой Танджиро е Кеншин Химура от легендарната история Рурони Кеншин. Предвид червените коси на двамата герои и характерните им белези по лицето, влиянието на Кеншин може да се види с просто око. Танджиро, също като него, е с добродушен характер и по същия начин не иска да убива, освен ако не е належащо. И макар и да не е официално потвърдено, можем смело да предположим, че Юруичи Цугикуни също е вдъхновен от Кеншин. И като сме на тема вдъхновения, преди Готоге да напише Demon Slayer, той издава първия си ланшот, озаглавен Кагари Гари, която история е отново за убиване на демони. Всъщност именно този ланшот е бил вдъхновението за цвета и персонажите в Demon Slayer, въпреки че въпросният ланшот е с доста по-мрачен тон от този в добре познатия на всички убиец на демони. Главният герой на Кагари Гари не само има подобен белег като този на лицето на Танджиро, но и използва силното си обоняние, за да открива демони. А според самия Готоге, персонажите му са базирани на реални хора в живота му, включително семейство и приятели. За Готоге, заради това си струва един персонаж да бъде създаден, понеже така той е по-истински и реалистичен. Базирайки ги по този начин, авторът има възможността да имплементира личните си чувства в своите персонажи, включително гледната си точка за кои качества са достойни за уважение. И въпреки че за Demon Slayer е черпено вдъхновение от много места, Готоге определя 3 конкретни творби като такива, които са имали по-голяма тежест на вдъхновение от всичко останало. А тези 3 творби, които той посочва, са Bleach, Naruto и JoJo's Bizarre Adventure. Предвид шонен наратива на Demon Slayer, не е очудващо, че легендите в жанра оказват такова голямо влияние. Очевидно Гота и 13 от Bleach също са били важен аспект след подобната роля, която имат хаширите в Demon Slayer. Друг любопитен факт е, че любимият ментор на Танджиро, Саконджи, не е трябвало постоянно да бъде с маска. Готоге обаче сметнал, че оригиналният дизайн на лицето му е твърде семпъл и затова му дава маска, с която да изпъква повече. В крайна сметка това се оказва страхотно решение, понеже маската определено допринася за мистиката на персоната му. Във вселената на историята Саконджи подчертава, че носи маска, понеже демоните са се шегували с нежното му лице. Преди да продължим, искам да ви напомня да се абонирате, ако вече не сте, ударете един лайк, ако видеото ви е харесало и пуснете по някой коментар. А който желае, може да подкрепи канала в Revolut или чрез абонамент в Patreon. Както и други популярни манга автори, Готоге също не е разкривал лични снимки или дори истинските си имена. Въпреки това, маса фенове вярват, че Готоге е жена заради един гаф от екипа зад анимето, който се случва през 2019 по време на фестивала Mudfest в Австралия. Според една транскрипция от панела за Demon Slayer на събитието, Готоге е наречен в женски род, което тогава засилва теорията, че авторът всъщност е жена. Въпреки този може би гаф, авторът не е разкривал нищо за себе си и е запазил пълната си анонимност. И все пак има 2 неща, които са известни за Готоге. Първото е, че той е роден на 5 май 1989 година, а предвид, че първата му ланшот манга е издадена през 2013, знаем, че кариерата му започва на 24 годишна възраст, а второто известно нещо за него идва пряко от Кохей Ониши, един от редакторите на Shonen Jump,
като той разкрива дребен детайл какъв всъщност е Готоге в живота. Според Ониши, Готоге доста прилича на Танджиро с неговата честност и силно чувство за отговорност. След като вече знаем, че е доста отговорен, едва ли ще ви очуди и фактът, че Готоге има активна роля в аниме адаптацията на мангата му. Според продуцента на сериала Юма Такахаши, Готоге е в непрекъснат контакт с него, благодарение на което е съпричастен в целия процес по продукцията. За някои мангаки, например, аниме на база мангата им е отделно нещо от тяхната творба и те не се месят в продукцията, което за радост не е така в случая с Demon Slayer. А ако се питате следва ли нещо след Demon Slayer и дали авторът ще зарадва почитателите му с нещо ново, то във втората официална книга за фенове, Kimetsu no Yaiba, Готоге изразява желанието си да опита нещо ново след аниме сериала. Очевидно, авторът иска следващия му манга проект да бъде научно-фантастична романтична комедия. Идеята на Готоге му хрумва, след като гледа стари научно-фантастични филми с извънземни, които не е гледал от дете. За Готоге да опита нещо ново и съвършено различно след усиления труд, който е хвърлил в Demon Slayer, вероятно ще бъде глътка свеж въздух, а предвид хумористичните елементи в Убиеца на демони, спокойно можем да кажем, че една романтична комедия няма да вкара автора в непознати води. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и пуснете някой коментар. А ако си нов в канала, сега е моментът да се абонираш и да подкрепиш създаването на още аниманга съдържание, като не забравяйте да ударите камбанката, за да гледате първи новите видеа. Чао и до следващия епизод!